Winter Wyvern вика. Winter Wyvern. Winter Wyvern. Коми, тя 10 ма покани на нещо. 7 часа. Ще ходят към. Ами покани, но да. Мисля, че няма против да... Ще поделим това ходим. Много така. Знаеш хора, Да. Радо, то няма течес. Няма. Няма течес, да. Бъгъв, че да го няма. Не знам. Решили са да не рискуват цялото. Морфа между другото ще е много въпи, бе. Ще кача Морф. прави демидж. Ама за в началото. Ще играем, бе. Аз вземам Неро пак. Или път си Неро. 5 seconds remaining. няма време. Няма време. Ехе. Това Найкс, къде е, бе? Найкс. Няма смисъл, взимай нещо. Lifestealer с Л. А, да, бе, Lifestealers. Може би около 20 голти източила, не е голямо фатално. Нищо. Не, няма проблем. Ама тъй че баця последния бос, само един ма да го бие. Еми един, ама поне докато тръгвам да таресвам, мога да се пусна. Че последния бос. Не, някой въпрос е, че трябва да седите много далече от боса. Тоест трябва някъде да го пълним на фонтана или да се отиде долу на спална. Или някъде далече. Това е pure damage, тъй че това не е лошо. 30 Няма seconds арбор, to няма глуп. Да видим как ще го работи. Ако почна, бе? Your death approaches. Правильно. The battle begins. Къде са подсказките? Къде са подсказките, бе? Няма, не знам, що нещо апдейт на Абе, нещо и на мен ми ги няма, за какво така, бе? Да, бе, много тъпо. Викам, че пак Ай. нещо съм. А има някаква иконка там, какво е това? Request Purchase, Suggestion, Player on Team may suggest items for you by Control Alt, clicking on items. Аха. А? А такова, то като дигни лева от кетата в супер лист. То не е само. Strength is mine. Swiftly now. 4, 5, I bring my blade. Да, малко ще бъдам, тъй трябва да цикаш. Той не ги би, до. Ще взема аз голда. Не, той гол да се разделим експириенс. As you wish. Стига, бе, това наистина е... Филенце. Of course. Чакай, аз Аааа! Аре, нагоре към фонтана, ма ще ги носим, че. Как фонтана? Тяла към. Как фонтана е, бе? Елати тук е. Елати тук е. Я Абе, съм. стига вече.
А, ела на фонтана, бе. Айде, сори. Сори. Ама Сега рисне. няма да вземеш. Един Терескам гол ли? падна в огъня. Много ясно. Това знаеш колко експириенс е. Иди ги бе, Гоша. Няма, ще източват тия. Какво няма, ще отиват към това. Така. Айде още малко. Айде, идвай сега, убери ги. А, така, как Ела на дъхан, направо им скочиш там. Давай, Са, гледай. On it. Дончо! Не знам колко е добре. Agreed. Те Владимир направи. Vladimir. Владимир. Yes. Добре, бе. To battle. О, мог така. I fight. Не иска да ти кажа други, знаеш, ако се бъде отлично. Добре, айде, чао. Какво става, Гоша? What do you say? Трябва да сложа тия ларди. On it. О, виж ти. Jewish. Само ми ги събери. I fight. О, мале. I am not ready. Of course. A fine idea. As you wish. It is not time. Има някакви промени. Лайте ми. Мирната човек. Това е много дълъчно. Death dealer. Аз съм много силен. Is not time. I am not ready.
Охо, Ау, шит. кой бе? Мечоците ли идват? А, тия ли? Къде ще ги бием? А, така. Ей, то мен ли зачаса са? Искаш да ти се взема. Ти бахта между другото трябваше да вдигнеш. Трябва първа към сега в момента. Не може да всички. Третата магия. Тя като пуснеш това да бъде на боса, ще бъде всички. Кой пи така звучно? Познай. Микрофонът ми е до гърлото, защото. Направо жаднях. О, елате малко, че ще ма гонят. Поне да идем на фонтан. Да, и аз. А, Радо, това е третата магия, дето викаш. Това е слоу. Слово обаче и хила. Виж, това ли ще го 78? 84. Това е хил. Лайф лич, не? Ама трябва задължително да го биеш. Слагаш му Аха. в бъфа и трябва да го биеш, че иначе не става. Yes. Double damage. I fight. То бум-бум, ама... То е много... Охо. Много добре. Малко сме слабичи. As you wish. Смятай. Толкова и тим имам да правя, че направо... да видим са там I'm not ready. I am not Обаче не май сега какво време. Ай, Назад малко. Пардон. Охо. Не, умряхме всички. Чай ще се купиш, ще се купи. не дей Сако, не дей. Сигурни ли си? Сигурни си? Ей, тук има Regeneration, що не отидахте? Айде. Радо, меню отзад, меню. Ти внимавай, че защото слонът завърти някъде настрани. dishonor in regeneration. Ей, само да им дойде още една вълна. Това се случи. Добре. Какво става там, бе? Бомбардировки или има? Да, бе, тук сме ирицата, газа, ивицата. Точно това ми трябваше. Що ме бия толкова силно, бе?
Ще се тесим се или нещо по-малко гол дава. И то доста по-малко. Не, добре. Критика. Това ли е дава I да am not ready. Опа. то ще би много. Охо! Double damage. Помощ! А, Аз докато се усетях какво става. между другото, що бият? Днеска ми се струва, че бият повече. Повече човек ти енигмата. Това ти мати ли беше? Да, Не, това ще трябва. Някакъв стън. ще си мъгна. So you say? Сенси. On it. А ти, To battle. баце, ти тази последната не ли пускаш? За момента не, защото тя кара ма да взимам повече демидж. Айде ти, бе. Сега се я пусна. Има там. Как мога да е в това, бе? Абе, а защо? Double damage. Ма тя постоянно се пускала тази магия, бе. Аз се табия, бе, човек. О, ужас. И вярно, че стънва това, браво. Ей, мамо. Много зле. Не, бягай. Защото ти пусна. Това ще се взриви тук. Това продължава ли, бе? Да, то е... Виж го, бе! Чакай сега. Already moving. It is Много лошо not стана. Гресна, че ти отидем земя, че отидаха към това. Куда му взема Няма агро? да мреш. Те ще ми вземат хубаво агрото сега. Направо мря. Добре. Бързо. Добре. Ancient is under Бързо. Майко. It's not time. It's an your ancient is under attack. Аре, бе, това какво ма слова на толкова много? Радо, я ма арести направо. А, Не се. Учи. добре. Айде, пуснете ма, бе. Не бяга така. Чакай, бе. Ще го ресна по-бързо така. Ще остане днеска, човек. Много ден ще правят. to battle. Днеска няма да стигнем. Това си има и предимство, знаеш, защото то така иначе ти дава пари на секунда. Колко повече продължи битката, повече ще изкараш. Дали? Ми дайте да завъртим малко. И това не е Дайте лъжа. да го бъгнем малко да седи и да даде повече пари. Yes. Дай да го бъгнем някъде в сянка да седи един ден тъй. И Утре после вечер ще само го... яко томове, а? Да.
Чакай малко. Illusion. Това. Ето сега да ресетнем малко. Кой As you wish. Не ме Баш хваща. са радост. Оле, не. Майко. Тема. Дончо хилва ли? Michael. Знаех се. Ага. Това с обикновения удар. Не знам кой ще умре. Аз грая. Дайте вземите ми. Swiftly. Става бесите. A fine idea. Haste. Very well. Това би много в началото. Не ги е са лъли. Да, бягайте от тези звездички. Не по мене. Само направим. Как не се пускаш малко? With practice comes strength. As you Примерите wish. им биха скоро. Че те май са ся, бе. Ей ги, бе. Значи, бийте Ужас. мечката. Почете бийте мечката и нагоре. Нагоре. О, Радо. Къде ще на тази човек, мечка? Вайн, трябваше да го правиш. Не бе, добре бе, добре. Няма Как, че. бе? Трябваше другия може би да скриеш, не мешката. Аз ще го направя на другата мечка си. А, така. И сега мечката ли? Не, боса. Ако можеш, скривай ги пак. Да. Става днеска темата, много гледам. Ще има Днеска. демечки, майко, ще моля да ги боса. Абе, не знам дали... О, ще умрем. Чакай. Няма. Още една. Of course. Имаме автоматика сега. Ще оцелим. Никакъв armor reduction нямаме. Точно това е доста лошо всъщност. Това е много шибан бос, човек. На яката шибан. Добре, ако искаш, On it. Ходете, вземете дабъл демиджа, докато те са идва нещо. ако искаш, Дончо, Аз- преди злато. Not ready. Айде. Още да. Onward. Double damage. Дончо, ела.
Иде. Чакай, бе! Само с това точно. Швац. Чели ги, бе! Браво, бе. Пак заспах. Защото... То свърши. Родо, къде тръгнаме? Къде си от човек? Че го спи? Какво стана? Аз ще си пере нагоре. I bring my blade. Много хубава тази напитка. Да. Соева напитка. Вземи този спи, тази взема други. Ко ми пусна това? То улт стъмва и има само вече 20 секунди. Кое? Ясно му се да го бия. Иначе ще трябва да го видим. I fight. Не знам, нещо не се случи, не? Of course. Haste. Not ready. Що? Пазете се, двамата. Да се влиза. Та се фаза. Забравих го. Вие каква биде? Защото има гадинки, които не интересуват реално. Точно тия нищо трябва да се... Very well. Вижте бе, един айтем. I think someone should purchase. Така. Какво става, бе, човек? Throw out. Да, балкон. Аре, толкова много хил. Аре, стига бе.
Да, да. Голда. Исках да кажа, че перманентно може да вземем 20 movement speed, като си купим един item. Я натиснете Ctrl-Alt и кликнете на някой айтем да видим дали ще се покаже. Какво викаш? Ctrl-Alt и клик върху някой айтем от шоп. Върху шоп. Аха. Що не се показва? Я вземи го. Вей да. Кой да си купи? Ай, че никога на Това е никога нависява. много страшно. Not yet. As you wish, general. Not time. Ау, Радо. Ще не знам какво се върнем, човек. Ела по-близо и тука, че да може да те хилвам. Е. I bring my Регенерация и not какво? ready. Аз съм си го купила, бас. Не. Ще това не чуеш, ако не чуеш. Нещо яко се апгрейдва. On it. Нещо са променили картите ли? Аз не се сещам да съм апгрейднал. Яко съм такъв. Малко. Ще накрая So you say? това направи. Първата. Yes. О, това направо не знам какво ще правим. Леле. И много. Аз отивам към шопа. Аз сега ще пусна това. Иначе се държи сега да на тебе. Би се. Бил се, няма. Не искам. Не, си го пич. Не, ще вземем повече гол, като се забавим. Вие много критикал бръска се. Много. Виж колко е лесно това бос. То нещо се Без пълня, опит. човек. Ще не сме най-доброто на това. Това като ние... Не! Няма да. Стопа тигра. Гоше, Не да знам, чудя се какво да купя. Да. да ти имам проблема.
Обаче нещо ми се струва, че не съм гол да е по-малко. А, Де да знам. същата работа. Idea. Стига човек. It is not time. Има една Blazer Srop. Може да редюснеш твоя хелт на 50%, за да хилнеш всичките алита на 75%. Това е Sorcerer's Scrap. О, ще минавам тук. Сори, много сте далеч да дойда. Ти батка, Ела, ти спусна. ела да се напълниш с мана, бе, човек. Не, това бос точи маната. Само да ти кажа. Само моята не мога да източи. Да. Ти що не даваш аура за мана, между другото? В оригиналната игра ми... Не, в смисъл, то за да работи, виж, трябва да... Опа, Това бос Майко. ми хареса обаче. Елте ми. Я за чистите кошмар, да. Вече можеш да се. To battle. Ще има стън. Спокойно. После той си избери боса. Дайте да убием другите. Е, това е плоски, бе. Лошо. I bring my blade. То. О, чега. О, трябва ми още голата. Не. Оу, шибаняка. Not yet. дълго харесва. Това не го помня. Той е... Това е... Бягай, Радо! Чакай. Давам повече време. Аз знам кога да изберем. Сега аз съм мутнат. Какво значи това? Би, Бягай, бягай. не още. Стой сега малко да мога да точим. Ай сега. Бягай далеч. Ще изумя. Още. То. Ти ли си мютнат сега? Не само на шежа не би. Сега е лошо. Айде сега ти избягай. Ооо. Добре, аз сега откъде съм сигурен, че няма да умра. Като дойда. Е, тук има Regeneration. Not Много добре, yet. че го казваш. Къде той е? Хейсти, бе, човек? Haste. Еми, то сега в секунди ти дойде. So you say. Аз ще го знам. Браво. Не. Бягай, бягай, бягай. Дончо, бягай. Не, трябва да бегам. Айде. Елайчи да... Чакай. Добре. Ще го ресна, ще го ресна. Добре, бе. Леко става. Браво. A fine idea. Браво. Не съм се съмнял в тебе. I go. Yes. It's an honor. Кой е това шибаняк сега? Аха. Смятай, той само това, което иначе направя, човек.
Ма защо умирам, бе? Защото тия шибаняци нещо направиха. Аз съм минус 8 армор, не мога да разбера защо. Те играта не са... А, не са настроили спрямо всеки си. Сега се закривам, че ми се струва по-различно отколкото. Това да е ли голото? Пусна ли голото? пусна. Кой съм се струва, бе? Swiftly now. О, то ли е, бе? Attack. Гоше трябва да биеш тия. А! Що за какво? А, тия бе. Лазера долу, да. Чакайте. Да. То не е лазер. Не, А, да, ама гледам, че това е неговата работа. Как и двата ги прибира на овце? то го прави в малък дистанс, разбираш? Ясно, премина. Аз ти правя 3000. To battle. Направи втората рапира, ама... Према редженериш. Onward. Какво следваше сега? Радо, сърце не е ли да направиш? Не. Срещу последния бос. Ще налиша ги на някой тома. На данса. Някой направи ли асалт между? Няма да правя сам. Не ми трябва. Защото аз също мога да бия бос. И аз също мога да бия Не бос. можеш. Само един трябва. Да, казвам, че мога и аз да съм. На колко секунди ти беше рейджа? Мина 14 секунди. Всъщност и твоето е толкова. Да, можеш, можеш. И трае As you wish. Чакай да изчакам. Трае 7 секунди даже. Който е? Твоето е 5. Бягайте от това. От това червеното, от това бягайте, бягайте. Браво, паричка само някаква. Спусна аватара. Да. И плюс БКБ, плюс това, плюс това. Да. Че това беше на вас, е? Ти мъртъв ли си, човек? Трудно ще маги също. Да. Даже е невъзможно. Бяга. Бягай. Бягай, о не.
копавам се, няма. И аз се купам. Добре, това не беше въобще на мен. Някакъв стън получих между другото. Радо, Да. страшно много ме стънват. Умря ли? Не. Умря ли? Ми не става на финкерите, човек. Натисни. Направи последните двата боса. Double damage. Invisibility. Don't try. Already moving. Пак ли? Много бързо. Този гадния бос тук ще умрем според мен. Не. Само трябва да внимаваме от Ако искаш, пази си рейджа за него. Фист. Храняйте се. Трябва да ги бием тя. Трябва да бягате от кръга. Население. Дончо, Ай, стига, човек. трябва да си Отден. Дончо. Много демидж правят. Просто няма кеф това. Това що така малки. Дончо, Аз си купих още. Не, пускай да бъфа. Дай да бием другите. Радом, радне се. Обаче Дончо, да, Дончо много добре се справя. Защо трябва да тия работа, да? Стига, бе, това беше извън кръга, бе. Опа, не бийте, не бийте, не бийте. Що да не би? Пусна си абадонския ултимат. Много се прав. Лошо с него, ма. Какво става? Какви са тия неща? Бягай, Радо. Бягай да чуя. Така да бие. Шит. Бягай. Сега се напълни малко. Не бий, не бий. Не мога автоматът се. Бягай. Да. Как е с ултимата? Не бийте. Стига, бе, пак ли? Бягай. Дончо. Майко. Човек, не знам. Трябва да бре колко пъти точно не спаси.
Той е на позиция. Къж. Ай, пак ли бе? Абе, Радо, аз не мога да разбера как. Ти си на толкова малко кръв. Елате на фонтана. Чек. За пръв път да чуя Радо да кае лати на фонтана. Да. Опа, Пак ли бе? Аз сега... Това нещо се обърна на човек. Беге, Дончо! Чакай, аз съм стъкла. Мисля, че се настъмат. Бягай, Радо. Какво става с това боса, че? Пихме, бе. Брутален бос. Пук! Дето пука! Пука и трака. Аре бе. Само О, аз ти казвам, значи- човек, нещо е променено тук. От една магия му би само. И ти имаш ГК кръв, човек. Що наред ли е? Между другото, що не се направиш едно сърце? Айде сега. Ай пак натиснете. Натисни го, кош. Малко по-бързо става. Би. Би го. Има фриз. Аз няма да я скарам долу. На фонтана ли? Ще правим там. Чакай малко сега. Аз му знам тактиката, ама не мисля, че трябва да се спазва тук по него. Просто като пуска магията си уния топки, гледайте да са с различни посоки. Проблема е само Да ни изядем две топки наведнъж. Проблема е само да се допуска. Сега ще види, че това деца маркира се телепортира сама хайде. Да, дългичък ме са... браво. Дългичък му е сайленс. As you wish. То. Второ сърце имам. Мило се ми нещо, че ме взимат. Вземи... няма време да го вземеш. Ще го взема аз. Double my damage. Много малък атак спич имам. Айде. Май! Късното от демона. С този бос няма да Слушай, мога. какво? Трябва да видиш така. Сега пускам Open Fist. Бий сега, бий. Бий го, ще се напълниш. Аз ли? Да, бий го. Виж? Сега след 2 секунди пак ще го пусна. Сега като отпаднем с малко на кръв. Добре. Айде, пускам го.
сега пак ще го пусна. Confused. Що така? Гоша, ти имаш доста пари. Да, аз си купува само нищо. Already moving. Между другото, тия Power Tricks ги махни и си купи фазови бутушки. Да, ще Дават повече атак спид, дават и повече... Аз най-направо. Опа, нещо идва. О, да. Да идва. Да се смеят на главата. Опа. Дай сега. Чакай. Малко се раздълчи. Не мога да видя тя да бия. Точно така. Те двери са на нас. Да. И какво значи това? Защото сега спална. Тя се видя. Чакай, ще дойде тук. Спална трябва да. Ей таз. Как на едно и също място я пусна, аз не мога да разбера. А те изчезват ли? Ей таз мисля, че. Нещо бъркаме обаче. Не, точно така е. Защото ме бият много сериозно. Е само надолу. Какво ми се случи, че две спална по едно време? Не, добре си. Да, спам дали вода. Че мога да време какво се случи. Да, на по-малко такъв. Малко, ама... Много зор виждаме. Останаха още 4 лева, мисля, че. Стоям по-малко помни. Защото разчиташ. As you wish. Сега не беше уния шпаняк. My blade. Не. Да. Чия? После уния шпаняк, после... Видя ли где ма бутнал? Давайте на фонтана. Що? Айде, давай на фонтана. Пробуем.
Имаше канал с това. Хорошо. О, То другия можеше да го спи сега. кога сега? Да го спиш. Едно, Не, няма Вие? значение. Няма значение, не. искаш и улта да удари. Да, ама то свърши. Хорошо. Аз не знам, обаче бая ми точно. Ти 2 сърца си взел ли? Ми 2. И пак мамачка. А ти си взел 2 мистик кора. Да, за маната, човек. Вършат ли работа? Не, обаче Дава мана. аз да. Вземете то дабл демидж. Че 2 ли идва? 2 боса ли? Не. О. Това е много шибан бос. Те се пускат магиите, въпреки... Дончо, това бос не се бил. Никак. Но се случи, че не е О. Ужас. Не. Как ще няма смисъл много. Няма много. Не знам, аз просто няма смисъл от двете сърца, които имам. Ужас. Виж, тук боса пуска едно с едно ще пробва. И действително троп. Да, да се махнеш пуска. Не, че пък няма да видим. Бягай. Знаеш, което и ще правим? Пусни ли колчи, махам го и бием колчи. Не ви да бил, това ще бие боса. Той пък се... То какво направи, бе? Яма ресни. Дончо, пускай. Чакай. Той Дай пуска Blade Mail, бе, човек. Тук такова ми. Не, Радо, не дей губи. Цъкни на мен, той няма да те спре. Пробвай да види. Спира, бе, човек. Няма да те спре, бе. Пробваш Радо, корито пробваш. Искате вземете дабл демидж. Сега има Blade Mail. Той яла по-надолу, защото това колче. Аз съм с 2 сърца. Какъв демидж му направи на това колче? Или аз му направя? Аз оцелях, бе. Blade Mail не губи. Това само за мен важи. Само за тебе. Внимай, Дончо. Опа! Коста. Като пусни Blade Mail направо да свалям. Бягай, Дон. Бягай, ама не мога. Бягай.
Чакай. Малко. Аз си пуснах аватара от страх. Остана Рубика и Лич Кинга. So you say? Onward. Рубика ще... As you wish. Какъв Той бос идва? направо си ма погна Рубик вече. и Лич Кинг после. Има дабъл демидж. Това не е ама... Между другото аз си купвах такова. Agility Така? за армор, за attack speed. А. Работи вертолешката, може да се пускаш. Знам, ама... Това фаса. Влезе във втора фаза. Пусни се рейджа, ако имаш. Помага. Майко, така ще да ме ланчва. Как се спаси? Не успя да изгледам. Лаза. Ще замая. Още малко. Майко. Стоп. Значи, Сега Опа. след малкото ще почне. Оп. Фист. Опа. Умрях. Майко. Отивам да взема този реджен долу, защото няма да се стане. Внимай, дай да види рейдж. Аре стига се въртяло, Те, Лич Кинга, после аз ще почна да видя. Ти ли ще почнеш? Това не го маха много. Умрях! Чакай. Дръж го там. Ще умреш! Оп. Аз умрях, Радо! Аз се купих, защото... Така. Ела тук ширеня. Пусни си това. Радо, пусни си въртележка. И ела да го биеш. С тя. Аз викам, че умря, бе. Пуснал от едно. Какви са тия... Това ли е Черви. сега Лич Кинга са? Значи, сега бягай. Не бе, не е това. О, се това е Лич Кинга. Майка, това беше също шибаняк.
Илате на О, ми фонтана. то има и На фонтана, да. антимейдж има после. Илате на фонтана. Не, беге. To battle. Оу. Гуша даже и си го и докосал и вече то остане на... So you say. Абе, Значи трябва да сме разпределени за това, ще не прави демидж, бе. Радо, коста Разпределите ще. се в тригъра никой хора. Нищо да- Абе не бе човек, като пуска дебъфа никой не може да се хилва. Не може да се хилва ли? То има и Battlefield, да. Когато пусне дебъф, никой не може да се хилва. Да. Тия се бяга, Оу. тия се бяга. Не, трябва да убием един. Трябва да убием един. Какво стана? Дайте да изберем, айде, така. Брали сме. Не, много правят демидж, а преди не бяха така. Радо, много такъв. Много си смело човек. Не мога да свънна челма. Някой да мариси. О, той сега ще пусне. Бегай. О не! Купи се да такова са. Айде бягай. Не вярвах, че толкова демидж. Ей, аз се купих. Тия са бъгнаха тук. Абе, не ходи при тях, като са бъгнали. Не, тия са. Изчакай да ни свърши времето, нали са илюзии? Май не, май трябва да убием някой. Кой ще... Да бе, трябва да убием. Та се викаш. Айде. Гледаме кой отиваме на фонтана до май. После една на фонтана. Що за Айде. кое? Ето бе. А, не, Но какво е това другото, бе? Абе, защо ме уби толкова силно? Това дебъф ли? Да, мисля, че трябва да бъдем далеч от него. Нека свърши дебъф. Добре, свърши. а това е една илюзия, кое? Останала е някъде. Остава тази роза. Има Радо, имаш дебъф, бягай. не знам. Да се далеч. Сега им. И аз ли имам дебъф? Айде е тази близка. Всички ли мен бият, бе? Има и Имам, да. Гая Бог. Пак имам дебъф. ето е. И защо не мога да сейфвам играта? О,
Я ги събери. Ти бъфа, бързо, Дончо, пускай. Не стане, че Дончо, бягай. Защо така? Бе? не са губяме. Не, бягайте! Бягайте, за да ме реснете. Опа, умрям. Опа, Върви не го есне. Така и... Сега нагоре отиде, нагоре да обиколи. А, добре. Не стане. Илюзия, майко. I go. Не са иллюзия, но това е гадно. Пак имам дебъф. Бягай. Елате на фонтана. Аз ще убия тук. I bring my blade. Добре, бъгнах между другото им две иллюзии. 3. Реално, тук са две само един едно. Обаче може би ще спални там. I fight. Да го вземем. Направо. Ало, ти имаш дебъф? Това е май антимейджо. Той това... верно, аз не го забравях. Вземете този дабъл демидж. Вземете го. Трябва на фонтана да го вземем. Вземете дабъл. Антимейджа и после вече бички. Радо, иди вземи този дабъл. Късно. Ами не знам защо на мен ми прави повече демидж, отколкото на вас. Защото имаш Butterfly сигурно. 32 за. Оф, що така ме спара? Ро, ти повече танкаш от мен, не? Между другото, ти си имал много кръв. Имам. It is not time. Аз купувам томове, човек. You cannot hide. Аз пък си също купам томове, ама аджилити. Тук не фаща това. Това малко назад. Аз тук не мога да го купя, не мога да... Мене повече ма точи. Of course. Your magic ends here. Да, нищо не ти прави. Ти имаш армор, имаш... Аз умрях, бе! Остана тук, бе! Най-спусна... Нямам байбак, обаче. Малена. Дончо. Ами хубаво да отивай да го таковаш, Трябва да отклониш. ти бъв, бе, човек. С такъв... Добре. Your magic Yes. ends here. Дай му да бъв. Бягай. Тръгвай да бягаш. Аз се сетих защо. Така. Нещо ще те реси. И аз умрях. Как така, бе? Някой може да се купи. Майко... 7 секунди. Купваме само да го... Май, Is under attack. да ще видим. Това е... Значи, пуска си едно като сфера. Отива да бие
това, отида да би... Добре, айде гони тебе, аз ще го резам. Все едно като свалят по него като щит, трябва да спрете годите. Ама аз това не се усетих. Сега Ей, спрете това е. годите. Няма... О, Това между другото е нещо ново. Това го нямаш при. As you wish. Айде. мисля, че прави демидж сигурно, като се щупи сферата. Спрете. Ще експлодира се. Добре. It's an honor. Смисълто не е, че спрете ми трябва да се отдръпнат. Ще го става. Дай го върнем, че... Опа, От фонтана на хора. Конец. Умра. Умря ли? нищо. Двама сте се. Все единият... Ей, тръгва мен да гони. Чекай, ще го резнеш аз. To battle. Айде, готово. На фонтана ще ходим. Да, отидете, аз сме. О, шет. Когато експлодира, трябва да се махне. Няма, трябва да го свалим някакси. I go. Пусни едно... Радо, моля, пуснеш едно колче и да го дадеш на мен с дясното. Опа. Ага, са напълни. Майко! Бягай! Много ме би, бе. Яко ма точи, да, не мога да разбереш това. As you wish. It is not a time. Ей, сега пак. Тая магия ме убива, защото имам много мана. Your magic ends here. Тя на нас Ако не пусне сега иллюзия това. Той не може да свърши маната. Може сега да спрем ли да го би? Няма да да. Your magic ends не, here. Стига, човек. Аре, включвам Power ултимата. Добре. Какво сега за малко тварди? Не е той, бе. Я го фани този терор, бе. О, това беше много силен. Какво правиш, бе? Не знам, на всичкото му е шивано, предполагам. Тия трябваше да се махали. Ти са ти, бе. Елате Да. горе на фонтана, защото ще би много. Тези момчета на земята. Взема нещо. To battle. Не, нямам че да поставя. Падам. Пусна някакви неща, от които трябва да се бега. Не, но само трябва да се пази от това червения клик. Пусни един слоу, нали помниш?
направи земята е нова в слово, ма то ни прави ден. То е само... О, то е много лошо, защото пуска и тия работи да те бият после. Ей сега. Абе, трябваше да избягам, какво сериозно, виж ми кръвта. Самите Развод. Това е нещо ново. Не, бе. Нямаше да има. Да, в тази фаза. О, умрях. И аз умрях. Не, трябва да ресна. Поддържиш, усещам умрях. Не мога да се чупиш. Ей, твист малко. Айде сега, от това мисля, че се бяга. Не, това май е слово сега. Няма. Не, аз не искам обаче. Ще го чакам да мине. Еви, фист. Пусни го в мунец. Пуснал съм го, ама той свършва се. Оля, аз спира. Имате ли такова? 35 секунди. То отида да би това. Чакай. Въргаляй го 30 секунди малко. Не, Дончо, пусни се рейджа и... Няма да може, не дей. Абе, бягай 20 секунди да се взема. Остай. Умре ли, отива играта цялата. Чакай, бе. Ходи още надолу, ако искаш. Да може като се взема направо да ходя да ресна рад. Не му бяга оценка, защото ще се върне. Върни се, аз ще се взема. Да. Не може да се бъгне много лесно. Отива да бие това. Добре. Сега ще го прилагам. Дай го надолу. Обаче не му бяга оценка. Трябва да вижда боса, иначе се върне. Да бе, ще го държа спокойно. Добре, връщай Има един дабъл демидж там. Не умрях и само. Нещо не знам какво става. Лошо. Имаш такова. И аз имам. О! Сега вече май вече Да. В 13 000 голд имам. направо се взима. Аз се гледам с помощ, че... Пичуй. Не дейте бара боса в момента и ви стойте да вече. Не дейте въобще го бара. Изчакайте. Аз няма да го барам, хич. Ти се оправя с него. Аз от време на време физ запускам или не? Да си да далеч. Охо, няма смисъл.
И си Да, гледайте сложа под... един малък блок. гледай се под краката, Гошо, да ни пусне някакви ледени работи. Макар че не знам кога ги пуска. Едновременно навсякъде ли ги пуска? Не, сега ще кажа. Аз ще кажа. Аз так гледам, кога ще се пуснеш. Аз уж съм на шопа. Пусна с... не е пусна. Рутватна. Тия колчета, когато... Не, всъщност не идея да убиваш колчетата. Той не идея да ги убиваш, няма смисъл, защото те когато им изтече времето, всички на картата, които сме, нарутва. Обаче той може да бие докато е рутнат. Ами добре, ама Гошо трябва да е по-далеч, за да няма някаква опасност да умрем всички наоколо. Не, той е още на много. Ако искаш да ходиш, давай, да. Той до тогава няма, може да свари да иде до тебе, да. Да. Между другото пусна, радва въртележка. Не знам обаче кога е. Я пак като ги пускам и кажи кои са. И ледени по земята да въртящи са. Да, сега внимателно. Тия работи ли? Значи това ланшотват, те ли? Назад малко. Да. Аз бягам. Аз се пускам тук рейджа. Пусна ги. Малко. Дочо, яла Марис. Значи виж къде хваща чак. Добре. Да. Добре. Мисля, че хваща нас сега къде по карта. Сега ще се го пусна, за да мога да не умра. Дай малко по-надалеч. Тъй, освен, ще седим и ще гледам. 1, 2, 3... Да не би да се подранил сам. Не. Нали? Ти ще се го убиш. Чакай. Опа! Ай, сега ще умираме. Сега не потъсваш. Между другото... да опитам аз едно нещо. Дочо, седи назад. Да. Опа. Да. Не, това е...
Идва. Аз се пуснах рейджа спокойно. Ама и сега ще пуснем това да Нищо, аз и аватар си пускам. това фани. Я пусна сега. Добре. Майко... Пусна го. Спокойно. Той като ме види и пуска. Гадина. Идваме сега след малко да пусна, ама... И пак пусна. Видя ли, че пусна? Гадина мръс. Аз мисля, че ще мога да го убия. Защото нямаше кулдаун. Не, аз имах, ама гледам горе-долу да оценя. Значи, като ги пусни, след 5 секунди избухват. Нещо такова. А тебе 5 секунди ти е... Можеш ли да го пуснеш? Обаче не знам къде ще се Сигурно. Пускай. О, виж. Сега пускай да време с тази става опасно, че не да стига да имаш. Бей. Би си сега. Опа. Ще го убим. Това път нямам се да видим. Че не знаеш, не трябва само е. Пусна. Айде. Ах, ти рейнджо има тази глупост. Гошо. Те да знам. Ти не знам колко ще помогнеш, ако стоиш близо. Той без това ще си падне. Дай парите. Чакай сега, да вземе още нещо да дойде. Ча да пусна един аватар. За да се случи. След аватара рейдж. Браво. Стига, няма повече да играм на тази игра. Мина. Добре.